Възпитаници на Сава Доброплодни засадиха доброто в двора на любимото училище. Дръвчетата не са избрани случайно. Японската вишна олицетворява живота, а дървото гинко билоба е символ на любовта и мъдростта. Когато засеем дърво и то символизира живота и растежа, който избираме да даваме като отношения помежду си, вместо да ги унищожаваме с действия. Всяко листенце по дръвчетата е стъпка по-напред към по-чиста атмосфера. Посаждането на добротата в нашите сърца е все едно да посадиш дърво. И със всяка година става все по-силно и ние трябва да сме силни като него, за да направим училище без агресия. След като малките доброплодци засадиха заедно двете фиданки, те окичиха клоните им със собственоръчно изработени послания за доброта, уважение и разбирателство между хората. Засаждайки това дърво днес, ние засаждаме идеята за един по-добър свят. Всяко послание е като семена доброта, което ще покълне в нашите сърца. Ние вярваме, че с малки жестове на доброта можем да постигнем големи неща. Днес с засаждането на това дърво, ние не засаждаме само него, а надежда и доброта. Мотива на тази кампания е бъди смел, бъди добър, което и ние се опитваме да направим и да направим нашата среда по-щастливо място за всички. През последния месец Средно училище Сава Доброплодни участва в националната информационна кампания за превенция на насилието и злоупотребата с деца и с разнообразни спортни инициативи.